start tonight. You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side. Have me by your side when the sun sets. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high. Така, здравейте и добре дошли в подкастът Ефектът на Казанова, където с готини пичове се събираме да обсъждаме нашите редовни теми, разбира се, гейм, фитнес и лайфстайл. На гости ми е един много добър приятел, с който от много време сме се виждали, но има много силен гейм. Представи се, кажи някои думи за себе си. Аз съм Виктор Попов, занимавам се с себеусъвършенстване, Гейм неща. подобряване в гейма. Да, и си говорихме с Тео, че ще е готино да направим един подкаст. А ти спомена една много яка тема, дето искаш да разискваме. Каква е темата, която искаш да разискваме? Темата, за която исках да говорим, е изграждане на автентичност и промяна на идентичността. Нали, повечето хора смятат, че идентичност, примерно ако те питам какво е идентичност, нали, те ще кажат примерно аз съм добър човек, лош човек съм, умен съм, глупав съм, имам добро образование и така нататък. То се отнася до гейм, нас като идентичност ни интересува повече, като заговориш някоя мацка или в някаква социална интеракция, как се държиш, нали? Отпуснат ли си, държиш ли очен контакт, гласът ти как е. Защото, нали, аз ви чувах на предните подкасти и говориш, бяхте споменали, че гласът ти, нали, трябва да отива надолу. Да, трябва да завършиш на ниска нотка вокалната тоналност. А не да е висок, нали, такъв писклив. Има ги тия момчета, където се притесняват и гласа им става малко по-писклив, не толкова писклив, просто по-скоро завършват на висока нотка. Някакси така малко говорят, което е неестествено. Идеята на подкаста ни и това точно, което ще говорим, нали, за тази тема, е да направим така, че хората да имат възможно най-естествения начин, по най-естествения начин да заговорят мацките. Ако искаш продължи, извиняй, аз те прекъснах малко. Да, няма нищо. Идеята е как максимално да вървим в тази посока, така че тия неща да ни идват отвътре, нали? Без много мисъл. Нали, има различни техники и подходи, които те пак си вършат работа, но в един момент, нали, и ти го знаеш, те нещата почват да стават естествено. Абсолютно. Само искам да добавя, нали, че дори до ден днешен много пъти ми се случва, примерно да заговоря някоя матка и да съм сдухан и гласа ми може би не става много висок, нали? Но идеята ми е, че това е нормално дори и за напреднали хора да се случват, защото не сме перфектни, нали? Това е нещо, което много съм бягал от перфекционизма, винаги да съм готин и така нататък, защото реално се получава обратното. Ти май с програмиране се занимаваше, нали? Те програмистите винаги бягат от перфекционизма. Всеки програмист, който познавам, приемат някакси правилата като предположения или предложения, но не ги приемат на сериозни, нещо, което ги ограничава като правила, като това, че трябва да правят някакви работи. Сега задължително в този етап някой те съди, някой те оценява, ги дразни и са по-свободолюбиви всъщност. Това може би, не знам ти как се определяш при нас, не съм те определял до сега като интроверт или екстроверт. Аз съм през по-голямата ми част от живота съм интроверт. Смисъл, нали, не съм го мислил толкова, но последно време даже като си говорих с момиче и викам, аз съм интроверт. Що не ми вярваш, че съм интроверт? И тя ми вика, ти си екстроверт. И аз интроверт съм. Може би, нали, с времето човек се променя. И това е готиното на това, което правим реално. Да, те мацките имат много тъпи представи за нещата, принципно. На първо място това, че като едва ли не видят някакъв пич, дето говори и е открит и е свободен, те си мислят, че той реално е екстроверт, не е придобил някакви черти на характера, които е нямал преди, което е напълно нормално, нали, смисъл да социалния мускул, като го тренираш, то винаги ще си останеш интроверт вътрешно, но като тренираш социалния мускул, от една страна ти се освобождаваш. Всеки един път, когато го тренираш и когато излизаш, ставаш по-свободен и си по-отпуснат. Аз поне съм така. Да. Ами аз смятам, че даже в един момент тия етикети, интроверт, екстроверт малко губят смисъл, нали? Просто излизаш, говориш, каквото стане. Ако стане екстра, ако не, следващата и така. И във връзка с това вчера точно заговорих две момичета
И казвам, аз съм много срамежлив, принципно така не правя. И те, ма не ти личи. И аз, това е, защото много добре го прикривам. Нали? Да. И понякога се получава. Малко като медал на честта си го носиш, нали, защото си се научил да го правиш това нещо и си се отпуснал вече. Да. Какви според тебе са стъпките, искам да ти задам няколко въпроса, първо място, какви са стъпките, които човек трябва да предприеме, за да стане по-автентичен? Да, тук като за начало, нали, ще кажа, за мен автентичността е премахване на всякакви бариери. Защото, нали, това, което ни спира да сме успешни в социалните интеракции с жените и така нататък, са някакви бариери, които ние сами си поставяме. И когато постигнем това състояние, в което сме премахнали повечето или голяма част от бариерите, отпуснем се, не ни пука, правиш си каквото ти е готино, каквото ти е кеф, лафиш си, бла-бла, каквото стане. Това е, може би, нали, така най-автентичното състояние, което човек може да постигне и към което се стремиме. Обаче, за да преодолеем тия бариери, трябва да предприемем някакви действия. И колкото повече предприемаме действия, които са срещу тия бариери, ние ги приемаме, ние не спорим с тях. Примерно, аз съм много сдухан. Сдухан съм, ама сега ще излезна да се запозная да видим какво ще стане. Да, колкото повече го правим това, толкова повече свикваме и виждаме, че тия бариери, дето си ги поставяме, може би не са верни баш. Не са, да, това са тръгваш от утвърждение, човек има положителни или негативни утвърждения за себе си. Да. Някои си казват, примерно, не ставам, зле съм, дебел съм, не се чувствам в кожата си, вали навънка. Това са, между другото, самите утвърждения създават една система от вярвания, която може да е грешна. Тази система от вярвания трябва да се смени с нещо позитивно. Примерно, трябва човек да знае какво му е позволено. Какво е позволено да се прави в дадена среда? Излизаш да се запознаеш с хората. Примерно, клуба е среда, в която хората излизат да се запознават. Напълно позволено ти да го правиш. Това, че някоя мацка те реже, това е напълно нормално, случва се на всеки. Но идеята е, че трябва да си позволиш сам на себе си да го направиш. Това според мен е първата крачка. Позволяваш сам на себе си да го направиш. Трябва да имаш положителни утвърждения за себе си, да се чувстваш добре в кожата си и нищо да не те притеснява на този свят. Това ли не, това е нашето призвание, ако можем така да кажем. Именно да ходим да се запознаем с най-готиния човек, който можем да срещнем, да го накараме да се почувства добре, за да можем и ние да се забавляваме в крайна сметка с него и не само да дадем емоция, но и да получим замяна. В смисъл, това е идеята на клубните среди в крайна сметка. Затова те са направени точно с тази цел и това го казвам сигурно за 100-тен път. Колкото и мацките да ви казват, че не излизат с тази цел, излизат точно с тази цел. Просто ако не сте точният човек в точното време на точното място, няма да се получат нещата на този етап, но следващите 5 минути тя може да си промени мнението за вас. Може да е имала някакъв много кофти момент в тези 5 минути, в които сте я срещнали, пък може да се е случило нещо за през деня. Нали? В крайна сметка, мацките могат да мислят по различен начин за вас следващите 5 минути или следващия ден, в който ви срещате, или следващия месец, когато се видите. И трябва да имате едни положителни утвърждения за себе си, че ставате, че това е напълно нормално, че нищо не може да ви спре и това е всъщност най-силното вярване, всъщност, което съм придобил благодарение на утвърждения, именно, че нищо не може да ме спре. И тогава играта ми е била най-силна, не защото съм изглеждал добре, не защото съм бил слаб или дебел или нещо такова наистина. Няма значение външния вид. Крайна сметка, въпросът е колко си вярва човек. Има два типа хора на този свят. Тия, които искат да вярват и тия, които искат да знаят. Тия, които искат да знаят, обикновено са тези, които логиката ги спира доста често, защото логически, само защото нещо звучи правдоподобно, не означава, че е вярно. Но логически се объркват хората и си казват, сега тук, примерно в тази социална ситуация, понеже не знам, не мога да чета езика на тялото, не знам как ще ми реагира мацката, това примерно би ме спрял. Та идеята е да преодолете тия бариери, наистина. Това е първото нещо, което може да направите. Само искам да кажа това за това утвърждение, което казва, нищо не може да ме спре. Това е много добре, защото според мен много хора и мъжете като цяло искаме да си повярваме, аз съм велик, аз съм много такова, нали, аз съм много добър, много ме бива с жените, примерно, или нещо такова. А според мен е точно това, което каза, нищо не може да ме спре. Ако аз си кажа, аз трябва да съм много добър с жените, обаче с някой не ми се получи. И аз какво си казвам? Иначе не съм добър, иначе какво сега, трябва да спра да заговарям, иначе не съм толкова добър, колкото си мисля. Обаче ако си кажа, нищо не мога да ме спре, това, че някой ме отрязал, това не ме спира. Нали? Нещо, ако стане кофти, то не ме спира. По този начин, нали, да си ги формулира човек, нещата е позитивно. Оптимално е хубаво. Оптимално е, да. И да, исках само да добавя, че има различни, нали, поне аз така го виждам, има различни нива на прегради, които си поставяме. Защото някой начинаещ в началото му е трудно дори да каже здрасти. Нали, това е, да кажем, че това е една така начална бариера, първо ниво. Второ ниво може да е, аз мога да кажа здрасти, ама не мога да направя комплимент.
Трето може да е, мога да направя комплимент, ама не мога да направя 5-минутен разговор. Следващото ниво може да е, мога да направя 5-минутен разговор, обаче не мога да накарам някоя мацка да ми се кефи. Нали? Тоест не мога да изградя привличане, да кажем. И така има по-нататък, нали, има и други нива. Аз за себе си видях някакъв момент, че почнах да стигам до някакви много дълбоки бариери. Преди време още имам примерно 2-3 интеракции, които вървят много добре. В смисъл, примерно заговарям момиче в парка на пейка, първия сет за деня, отиваме на кафе, имаме такова примерно 40 минути среща, аз съм я заговорил току-що, ние си говорим в Starbucks май беше и всичко минава много добре, взимам контакт и така нататък. И излизам от Starbucks и си казвам, добре, това беше готино, сега да отида да заговоря някоя друга. И усещам едно такова напрежение вътре в мен. В смисъл, усещам как съм притеснен и си казвам, не, за днеска стига толкова достатъчно, мога да си почивам. И си задам въпроса, добре, аз току-що имах много готина интеракция. Не би ли следвало това да ме зареди, да съм оптимизиран за следващото? Да искам да заговарям още, да влезна в flow, дет се казва. Flow state, да. Да, и усещам, че имам някаква бариера, която ми казва, братле, ти сега имаше много добра интеракция, с това момиче много добре ти се получи. Ако заговориш още няколко и с тях ти се получи, ти ще си някакъв, който е добър с жените, нали, който му върви, нали, или е добър в социалните интеракции. И нещо вътрешно ми казва, ти сигурен ли си, че си този човек? Сигурен ли си, че искаш да предизвикаш тази бариера, нали? Защото ако се окаже, че си успешен, тогава, нали, хората всички искат някакъв успех и е малко странно да си мислиш, че успеха може да ти е бариера. Обаче, поне в моята глава и мисля, че много хора може би го имат това. Успеха може да е страшен, защото почваш да си представяш, че другите ще ти завиждат. Защото го има това реално. В смисъл, някой, който е на върха, нали? Не на върха, това е много условно. Но някой, който му върви в различни неща, другите му завиждат и имаш някакви такива страхове. И то не, че нещо може да стане лошо, просто не знаеш. В смисъл, егото ти не знае сега, ще мога ли аз в тая нова реалност да оцелея. Тази реализация за мен беше много важна, защото видях, че има въпреки че съм преодолял много неща, нали, мога да заговаря, мога да ходя на клуб сам, да си правя кефа и така нататък. И въпреки това все още имам някакви бариери. И това, което осъзнах, че ако наистина искам да се променя много, да стигна тази най-автентична версия, имам още много работа. И затова последните няколко месеца така предприех много действия, нали, ходих насам-натам в различни градове, различни държави. Да, ти много пътуваш. Да. Къде ли? Не съм видял инстаграма ти да не качиш някоя история от някъде. Да, много готино, между другото. Това, което забелязваме е страх от успеха. Да. Това е страх от успеха. Аз съм го имал абсолютно също нещо, преди още да имам страх от успеха, защото аз много силно си повярвах, като започнах играта. Аз не съм очаквал, че като отида в социални кръгове и като се сблъскам с това, аз да съм най-добрия, хората да ме виждат в най-добрата ми версия и най-добрата ми същност, влизам човек, натискам се с една, взимам номера на втора, тръгвам си с трета. Не съм очаквал, че ще ми завиждат, но това се случва наистина. Единственият начин да го преодолееш, просто да се отделиш от тия хора, защото едно от най-трудните неща на този свят е да намериш адекватен wingman, наистина, който може да те разбира. Има такива, които примерно нямат добра бро-кодекс култура, така да кажем, ще се опитат и вземе мацката или ще отиде, ще говори с погрешната мацка, няма да разбере примерно жестът, който си му дал в крайна сметка, че ти си заговорил едната, обаче той отиде и говори с нея. Така имах един с Митака, между другото, имахме много добра интеракция с едни мацки. Аз малко ги провалих сета, защото мацките започнаха да изместват динамиката в тяхна полза. Какво става, когато една мацка се опита да измести динамиката в тяхна полза? Крайна сметка се опитват да видят ние дали сме склонни да направим това, което те искат. И да, има такива момичета, които ходят на клубовете. Ти можеш да имаш най-перфектната игра, но са там само за да си получат валидацията. Наистина има такива момичета. Аз ги усетих като такива момичета и затова като цяло прекратих интеракцията. Но имаше една мацка, където беше много висока. Аз се бах с нея, че е някакъв викинг, защото нали знаеш, че тия викинги са някакви високи, огромни такива. Беше много яка, айде да не е много висока, колкото мен. Аз съм близо 1,90 м, тя беше колкото мене. И така тръгна да говори с нея човек, аз седа такъв и почнах да говоря с другата, където беше, не помня откъде беше мацката, от Варна ли, от Бургас ли, от Стара Загора ли, забравих. Така мекаше малко, беше яка и тя. Обаче започнаха да си въртат нещата в тяхна полза и в крайна сметка интеракция се провали. Та не ми беше идеята да говоря за тази интеракция, идеята ми беше за страха от успеха. Страха от успеха, това е наистина реален страх. Това нещо се случва и това е гущеровият ти мозък.
нали, който, или малкия мозък, който ти създава този страх, ти го диктува, нали, в крайна сметка. И ти си мислиш, аз имам играта по дяволите, аз имам само това нещо. Ако аз не го практикувам това нещо и наистина стана успешен, реално ще се намери нещо, което да ме спре и аз не съм подготвен за това, защото аз за играта, примерно, съм чел, интересувал съм се, дал съм всичко от себе си да го науча това нещо и в един момент, какво ставам успешен, хващам си гадже, как се справя с тази ситуация? Ако наистина хората почнат да ми завиждат, ако наистина хората почнат да се отнасят зле с мен, но това е реален страх, защото хората наистина могат да ти завиждат. Аз примерно съм разказвал един случай за един човек, който и двамата познаваме, но не искам да говоря конкретно за него, да казвам кой е, но този човек, когато бях на върха на способностите си и на силите си в играта и ми се получаваше всяка една мацка и отивам в интеракцията им с някакви момичета, примерно 5-6 момичета, те са две момчета и говорят, аз викам, може ще отида, нали, аз ще намажа и той всички погледи идват към мен, разбираш, в смисъл и почва да ми се кефат мацките. И той ми вика, бъди по-малко, за да може ние да сме повече. Аз го разбирам това от една страна, не е много честно спрямо мен, от една страна го разбирам, но това всъщност може да те бъгне много, защото аз си казвам, аз мисля, че той ще се зарадва за моя успех. Аз като го видя с мацка, аз се радвам за неговия успех, въпреки че рядко съм го виждал с момичета, наистина. Виждал съм го с момичета, радвам се за неговия успех, но той така и не можа да направи това нещо за мен. Така че това е реален страх и това нещо се случва. Да, има го точно някакви съмнения, че не знаеш дали ще се справиш с тази ситуация. Примерно, даже може би съм имал някаква мисъл, аз хубаво си мисля, че имам умения, мисля, че нали, мога да говоря нали, спокойно и да изграждам привличане и така нататък. Обаче, ако дойде някоя много яка матка или някакви такива въображаеми ситуации ми се появяват в главата и се появява някакво такова съмнение от нищо. Нали. И то особено може би, защото и аз си мисля, защото съм и програмист, нали, програмирането... По-аналитичен си. Да, много съм аналитичен и програмирането непрекъснато търсиш бъгове, човек. Да. Това е, нали, гледаш някакво парче, което ти сега си издаш, тук къде ще се щупи това нещо. И мене това много пъти ме е спирало, защото вървим и, например, получава ми се нещо и почвам да търся бъгове, нали, сега къде ще фейлна точно. И честно казвам, решението на тия проблеми, въобще на всяка една бариера е, като усетиш, че нещо те дърпа и те спира, натискаш малко и се оставяш да фейлнеш даже. Значи, ако примерно имал съм готина, ми си изкефи, имал съм готина интеракция, отивам да заговарям второ. Ако тя ми си изкефи, отивам да заговарям трето. Докато не фейлна, нали, ако го имам този страх. Да, това е нали, за всичките бариери, отговора е един според мен. Като усетиш, но трябва и човек да е много честен, защото много пъти хората не си признават, че нещо ги е страх, че имат някакъв проблем. Трябва да си честен, като усетиш, че имаш някакъв проблем, нещо те е страх, просто отиваш и фейлваш. Не нарочно, не защото си кажеш искам да фейлна, просто се оставяш да видиш дали ще фейлнеш. Ако не фейлнеш, супер. Ако фейлнеш, това е урок, нали? Урок, който ме изгражда. Да, не вадиш провала от цялата ситуация, ами наученото нещо от цялата тази ситуация, което е правилният начин да си играе играта по принцип. Аз съм обратното малко на тебе, аз си казвам, аз не мога да фейлна. Смисъл, това ми беше един от най-големите блокажи, когато напълнях, бях много дебел, в момента съм закръглил на 100, мисля да докарам до 90, нали, за да влезна малко във форма. Идеята ми е следната. Това беше едно от нещата, където мислих, че ме спира. Това беше моя блокаж, нали, че си мислих, че в крайна сметка услужението е това, което ме е отвеждало главно до успехите ми. Наистина се оказа така, защото играта ми спада наполовина. Когато си дебел, почваш да се доказваш повече, по-трудно ти върви играта, някакси разговора не ти върви толкова добре, повече те тестват мацките, защото тя те гледа, в смисъл някакъв мега уверен, обаче примерно си 300 кила и си казват, ти не си това, за което се представяш по дяволите. Хубаво, аз обикновено ги игнорирам тия си тестове, но почнах малко да им се връзвам, нали, защото си почнаха точно тия блокажи, излезнах от форма. Това аз ли съм наистина, за което се представям в крайна сметка. И почвам аз да се съмнявам в себе си. Аз знам, че това съм аз. Аз знам, че примерно като започнах играта, и тук можем да се върнем и на фундаментите, нали, първите стъпки, как точно трябва да започнеш. Аз още като започвах играта, си повярвах супер много. Аз бях в добра форма, изглеждах добре, просто ми липсваха социалните умения. И първото момиче, което излязах на улицата, я заговорих, ми стана гадже и казах същите неща, които казваш ти обикновено, аз не ги правя тия неща. По-срамежлив съм по принцип. Не точно в този контекст, нали, по този начин да го изказвам, но казвам, че примерно това не го правя често и даже изобщо. И тя мацката се трогна много, в смисъл, защото аз не й направих комплимент или нещо такова. По-скоро си казах това, което мисля за нея и в дадената ситуация, че ме е срам, че се притеснявам, но все пак иска да каже едно здравей. И така тръгнах, но в крайна сметка, като се променят малко обстоятелствата, примерно след COVID, беше доста кофти ситуацията, наистина.
Още влизам във форма, точно поради тази причина, защото качих супер много килограми. И това беше основното нещо, което ме спря, като че ли динамиката в отношенията се промени. А не е също нещо, което беше преди COVID-а. Преди COVID-а излизаха много повече хора, може би заради на фона на тази инфлация, на всичките тия простоти, мацките повечето, които ги срещам, говорят с някакви чужденци, особено като ходим в бар Петък и някакви такива други места. Гледам ги и главно говорят с някакви чужденци, дали ще от Африка, дали ще от Азия, дали ще от Америка. Много американци идват тук вече, не знам какво толкова им харесва на България. Ами да, то всякакви хора идват вече. Ето принципно, като си чужденец в друга страна има нещо екзотично и малко или много привлича вниманието. И аз съм забелязал, че като отида в друга страна и заговоря на английски, имам чувство, че това дори самото някакси предизвиква някакъв интерес в началото, хваща вниманието. Нали? Бърза история. Аз така имах една мацка. Дето още се виждаме между другото. Тя пътува много. Аз затова знам, че няма да се получат нещата с нея. Тя наистина много пътува. Даже ми е предлагала с нея да ходим, обаче аз отказвам, защото аз преди обичах да пътувам, вече не обичам да пътувам. Не ми е някаква страст, примерно. Тебе ти е страст, виждам, че обичаш да го правиш. Но на мене ми е някакси досадно, имам много работа тук, трябва да свърша. Винаги съм се окупирал съзнанието с нещо, винаги правя нещо. Да ти кажа, малко ми омръзна накрая и малко нямах търпение да се върна. Да, значи пътуването омръзва. Аз 2-3 години от живота ми съм пътувал, навсякъде съм бил, значи по целия свят човек. Крайна сметка пътуването омръзва, защото искаш да си в България, искаш да си на твоето, да си изградиш тук едно бъдеще, да си направиш нещата, ако може тук да си хванеш приятелка. Аз примерно, да, спал съм с някакви чужденки, ама винаги съм искал да си хвана българка приятелка. Не съм искал да речеме, излизал съм примерно с норвежка, тя беше по-висока от мен, човек, смисъл няма какво да. Опитвам се малко да не разтягам окоми, ама не ми се получава. Излизах с едно момиче, което беше такава, която казваше, аз никога няма да излизам с българи. Това пред българи го казва, аз си говоря на английски, защото имах чужденци приятели, с които влязах в тая компания и почнах да си говоря. Тя ми каза, с българи никога няма да изляза, българите са големи селени, и бокуци, и какви ли не мога да ги трая. Чужденците са на ниво, тук поне в България тия, които идват, не знам какво толкова видят, че чужденци в България, дето идват някакви бате пропаднали. И съм виждал всеки шашми, брато, идват тук, напият се, повръщат, гонят ги, бият ги по баровете. Не знам точно какво намери в тия чужденци. Та идеята ми беше следната. Понеже говоря перфектно английски, си говоря с мацката и си продължавам да си говоря на английски. Обаче сърце не ми даде, защото се оказа бати до шишката, между другото, много готина момиче се оказа, въпреки че пътува, въпреки че това за мен е червен флаг, нали, ако едно момиче много пътува, може за вас да не е червен флаг, но за мен е лично червен флаг, защото по този начин аз знам, че всъщност няма да се получат нещата, тя не се е наживяла, иска да пътува, иска да изпитва някакви други неща и съм 100% почти убеден, че ще се хване с някакъв чужденец. Въпреки че все още се виждаме, нали, си няма приятел, няма значение. Идеята ми е, сърце не ми даде да излъжи и накрая като си взимахме дюнери от тия дюнери там, дето са арабите на карусел. И не ми даде, се викам, човек, аз също съм българин. Обаче си говорих на перфектен английски. Тя вика, ти не си като другите българи, нали? В крайна сметка може да се говори с тебе човек, готин си, споделяш някакви емоции, обяснявах сигурно половин час как обичам да готвя, какво обичам да готвя, как обичам да готвя, питах я някакви специалитети, дали харесва всичко това на английски. Тя между другото много си изкефи. Така че ето една бариера, примерно, която беше за мен, която аз преодолях направо. Идеше ми в началото и кажа, мацка, ти не си заслужаваш, но реших да пробвам и все още се виждам с това момиче. Между едно от момичетата, с които продължавам да се виждам и са от доста време. В смисъл, тя мисля, че миналата година се запознах с нея, така че да. Кратка пауза си ударихме. Искам да кажа няколко думи за фундаментите. Фундаментите са много важни точно поради тази причина, защото трябва да се тръгна от тях. Щях да ти задам въпроса според тебе, преди да си продължиш по твоята тема. Фундаментите важни ли са? Доколко човек трябва да знае за език на тялото, за такива неща? И до каква успеваемост може да стигне благодарение на тези неща, ако си запознат, ако някой си чел, ако някой се интересува? Дали са важни? Ами, хубаво е човек, нали, да знае за език на тялото и за някакви такива основни неща. Нали, не мисля, че тия неща ще те направят супер успешен автоматично, но ще те пуснат в правилната посока да тръгнеш. Нали? Защото реално, когато си начинаеш, едно от първите неща е, че ще се свиваш такъв, нали? Притеснителен си. Да, и нали, ако някой ти каже, малко се изправи, нали, малко така, това ти създава едно напрежение вътре в теб. Обаче като се отпуснеш, нали, защото в началото не е естествено. Обаче като се отпуснеш, като свикнеш, и това ти дава самоувереност. Дава ти автентичност. Да, увереност, автентичност. И същото и за гласа, нали?
И то реално тия неща са, нали, да казват малко fake it till you make it. Нали, в смисъл, ние наблюдаваме хората, които са успешни, какво правят те, как изглеждат и така нататък. Копираме ги тия неща, за да тръгнем в правилната посока и вече като тръгнем в правилната посока свикваме и то става автоматично и дори не го мислиш. Според мен човек може да има правилен език на тялото, дори и да не му кажеш, малко се изправи така. Той рано или късно, ако достатъчно излиза и се излиза от зоната на комфорт, рано или късно ще го направи това, обаче що да не му кажеш в началото, да може по-бързо да стигне до тази стъпка. Не? Съгласен съм. Аз ще го кажа по друг начин, обаче според мен фундаментите са много важни. Аз това говорих и с Митака. Митак е също доста фокусиран на това да си възможно най-автентичен. Да. Фундаментите са много важни поради проста причина, че ти трябва да тръгнеш от някъде. Представи си, бате е типичният аутист, дете може да вържи две приказки, буквално е расъл в саксия, какъвто бях аз. Буквално наистина бях много зле. Аз трябваше да се науча на естествения подход. Имаше една книга, която обичам да рекламирам. Този път няма да я споменавам, защото всеки път я споменавам. Но тази книга ще я запишем ето тук. Тази книга ми даде много един автентичен подход. И тук говорим за наистина автентичен подход. Какво значи автентичен подход? То самите две думи, автентичен подход, някакъв подход, нещо, което следваш по принцип, не ти е присъщо, не ти е автентично, но се нарича автентичен подход поради факта, че психологията го изследвала. Примерно двама приятели, защо са си приятели? И двамата имат някакви качества, които един иска на другия и другия иска на първия. Крайна сметка, защо се разваля приятелството? Когато един придобие качествата на другия, обикновено си тръгва, защото не го вижда този човек като потенциален приятел вече, защото е получил това, което иска от него. И това е изследвано от психологията и се знае, примерно двама човека, защо се стават приятели. С психологията изследва и естествения подход и разговор и какво се случва между хората, когато си говорят. Тръгва се от атракция. Атракцията е ти как ще се продадеш пред човека пред тебе, без да се продаваш, което е парадоксално малко звучи. Ти не се продаваш, ти реално тръгваш от тази стъпка, спазваш правилни пропорции на езика на тялото, защото това нещо работи. Колкото и неестествено да е за теб в началото, това нещо работи. Спазваш някакви определени пропорции на език на тялото, закачаш се с момичето, забавлявате се в атракцията. В един момент идва етапа на квалификация. Ти квалифицираш този човек, който е доста основен етап, един от най-важните етапи в интеракцията е квалификацията наистина. Квалифицираш ли момичето или тя, ако се квалифицира сама, още по-добре, защото тя казва нещо за себе си, което ти трябва да одобриш, ти трябва да приемеш. Ти трябва да кажеш, вау, това е страхотно. Примерно може да ти кажа, уча в Харвард, примерно е така, от нищото, просто ти го казвам. Съгласяваш се с това, продължавате напред и минавате в сериозен разговор или така наречения рапорт етап. Ако първият е атракция, втория е квалификация, третия е рапорт, вече четвъртия е баланса в взаимоотношението, ако имате някакви отношения. Но рапорт етап е много важен точно поради тази причина, защото ти изграждаш едни... Има също натурален начин, по който разговор може да върви, когато сте сериозни и си споделяте и ти градиш този рапорт. Това нещо е изследвано, показано е и ако човек всъщност няма патерица, нали, нещо, над което да се опре да му помага в началото, защото има хора, които наистина не са запознати с този тип тематика, може да започне именно точно от фундаментите, защото фундаментите ще го отведат точно до тези естествени подходи, които може да предприеме в началото, докато не се научи как самият той да е автентичен. Ползвам го все още, но примерно ако не съм сигурен, ще търся индикации на интерес от мацката. Ще гледам пипа ли ме, задава ли ми въпроси, вайка ли си косата, почесва ли се по ръката, усмихва ли ми се често, нарушава ли пространството между нас. Това са индикации на интерес, които могат да бъдат прочетени, ако не си сигурен. Но ако си сигурен и си убеден и усещаш вътрешно, че мацката ти реагира добре, можеш изобщо не ти трябва тия фундаменти, защото има хора, които им е заложено. Разликата обаче между натуралния и ненатуралния играч е, че натуралния той не знае, ако нещо се провали, защо се проваля. Той не може да си обясни. Тоест, достатъчно самоуверен да си каже, стига толкова, тази мацка не ме преценява правилно, тя губи, чао, до тук бях. Докато, примерно, ти като ненатурален играч, който се занимава с игра, ти ще се обърнеш към мацката и какво ще си кажеш? Добре, ако размислиш, обади ми се или пиши ми, или може да си говорим после. И в крайна сметка ще рефлектираш върху себе си и ще си кажеш, това стана, тук не постъпих правилно. Затова нещата се провалиха. Да имаш подход е важно. Тук не става въпрос за тактики, манипулации, такива неща. Тук става въпрос да се доближиш максимално до естествения подход, докато не ти стане естествен на тебе. Да, съм съгласен. Защото от сегашната ми гледна точка, аз може малко да ги омаловажавам тия неща. Защото сега в момента малко така ми изглежда, не са толкова важни. Но истината е, че аз съм минал през тия неща. Аз съм ги мислил там, фазите, език на тялото. И ако не бях минал през тях, не знам какво щеше. Нали? Сега от сегашната ми гледна точка не ми се струва чак толкова важно. Но наистина за някой, който начинаеш. Започва,
това е някаква рамка, по която да върви. Нали? Някаква посока. Защото наистина това го помня, като бях начинаеш, малко си изгубен. Отиваш, заговаряш, казваш здравей, бла-бла, и се чуеш сега, каква е следващата стъпка, какво да правя? Тук да седа просто и да гледам тъпо ли? Да, има резон в това. Истината е, че наистина има стъпки. Психологията е изследвала всъщност какъв е естественият подход. Наистина има стъпки, човек може да се научи. Наистина има стъпки, освен ако не си типичен цялостен аутист, където наистина има хора, където им казваш, отиди прямо завърти мацката като балерина, да се почувства добре. Ония батът е прави обратното на това, което си му казал, ти и чупи ръката, разбираш. Как да кажа, има такива хора наистина. Ти му обясняваш едно, той прави точно обратното. Имаш чувството, че го прави на пук, обаче просто си има такива хора, които наистина не им е вродено, може би никога няма да се научат. И може би им трябва психолог малко или по-скоро да четат някакви книги или да наистина да изследват естествения подход до такава степен, че да им стане присъщ. Да, в началото е малко фейкърско за някои хора да ти да се опитваш да общуваш по начин, по който не ти е присъщ, но нищо не може да е по-адекватно от това, именно да изучиш естествения подход такъв какъвто е и да го прилагаш на 100%. Да, доста крайни случаи бих казал. Въпросът е, че няма как да... има хора, които не го знаят това нещо, някакво да направят по въпроса, разбираш, и просто са толкова зле, расли са в саксия, били са ги като малки, не могат да разбират от social cues и такива неща. Ако ти му кажеш това, примерно е общо прието, нали, общо приетите неща малко са се размили във времето, но идеята е, че те са толкова общо приети, че човекът толкова му е присъщо и толкова общо прието за него, той не може да ти обясни защо това нещо е общо прието. Той просто ще гледа на тебе и ще каже, той е бати аутиста, в смисъл той не разбира от социални норми на поведение и такива неща. Да, и просто ще го приеме това, няма да се опита да ти обясни, той не може да ти обясни, нали, защо това е така и защо има социални норми, защо тия неща се случват, защо примерно в определена ситуация трябва да действаш по определен начин, в друга ситуация трябва да действаш по друг начин. И ако родителите те не те научат на това, ти си оставаш аутист до последно. Аз това използвам тази дума доста така ларш, нали, използвам, обаче си е доста тегаво нещо и съм срещал такива хора, които повечето, защото знаеш, че съм коучвал, нали, имам хора, където съм коучвал, но тия, които не съм успял да коучвам, е най-кофти за тях, защото аз наистина обяснявам го по един начин, обаче той не може да ме разбере, просто не, че нямам дар словото да му го обясна, той просто не ме разбира. Какво мислиш по този въпрос? Истината е, че на здраве. Някои хора, нали, ако се върна пак на преградите или на такива негативни утвърждения, както и каза ти, някои имат много надълбоко такива негативни, които... Травми? Те може да са в резултат на травми, ама са някакви утвърждения, пак прегради, които им пречат дори да те разберат какво им казваш. Нали? И ти им казваш как се случват нещата, обаче те още на първата дума спира да те слушат или не те разбират. Но това са... Има нали, хора с много по-сериозни проблеми и там нещата вече... Може би са необратими. Обратими са, но е много трудно. Защото човек, за да се промени, трябва да иска да се промени и трябва да го осъзнае и да си каже, аз съм далеч от перфектен, имам много неща, които не ги правя както трябва и трябва да видя как се прави. Демек да си признаеш пред себе си, че ти всъщност си имаш нужда от това да се промениш. Да. Много хора казват, че искат да се променят, обаче действията и поведението им не го показват баш. Демек казват едно, а правят друго. Да, примерно идва при тебе за съвет, ти му даваш съвет, обаче той дори не те слуша. Нали? Или най-малкото, дори да те чуе, не го прилага. Да. Точно заради тия блокажи, за които ти казваш. Да, защото има нещо много надълбоко в неговата идентичност, което му пречи. Тук тази идентичност, за която говорим, може би е хубаво да спомена, то е подсъзнателно, защото ние реално 90% от времето ние сме на автопилот. И хората си мислят, че с мисленето си имат контрол над живота си, какво ще правят и какво ще се случи и така нататък. Това е вярно до някаква степен, но голяма част от времето ние сме на автопилот и ние нямаме контрол. И това ще го прави тялото, за да пести енергия. Защото ако ти всяка една секунда мислиш какво трябва да направиш, ти ще се побъркаш, няма да имаш енергия. Да, ето това харесвам Чейс Хюс като човек, защото той обяснява всъщност как се е развил човешкия мозък. Човешкият мозък се развива в 3 различни фази. Започваме от змийския мозък или малкия мозък,
лимбичната система или бозайническият мозък и съответно неокортекс, който се развил в последно време, нали? Той е най-новия ни, можем така да кажем, мозък. Тук точно говорим за лимбичната система точно. и змийския или Змийския мозък, гущеровия мозък или малкия мозък е това нещо, което отговаря за твоята координация и същевременно отговаря и за страховете ти. Той е там за да те предпази. Но това, че понеже те са свързани взаимно трите области в главата ти, нали, малкия мозък, лимбичната система и неокортексът, понеже са свързани, едното борави с един тип информация, другото борави с втори тип информация и съответно малкият мозък борави с трети тип информация. Той, получавайки този инпут от средата около него, в крайна сметка се случва така, че може да вече на база на възприятието на лимбичната система, на база на това как се чувстваш и това, което е интерпретирал неокортексът на логично ниво, те му дават една информация и той с тази информация се опитва да борави. Тази информация може да породи страх, тази информация може да породи самоувереност, тази информация може да породи много такива неща, най-вече страхове, защото се опитва да те предпази. И да, наистина, малкият мозък освен че отговаря за твоите координации, отговаря и за това да се опитва да те предпази в дадена ситуация и той ще ти насява тези малки съмнения, нали, които са тук сега трябва да спра, тук не съм, това ли съм аз, за което се представям, наистина, почваш да се съмняваш, в смисъл, наистина. И хората, особено около тебе, които, да речем, че има някой, който спори с тебе, той може да накара да се съмняваш на базата на просто добре представена гледна точка, която може да не е вярна, но ти на логично ниво, примерно да се объркаш до такава степен, че малкият ти мозък да каже fight or flight, в крайна сметка. Да. Точно това се случва според мен. Някой, който казва, че иска да се промени, ама вътрешно идентичността му я е страх да се промени. На логическо ниво идва, задава ти въпрос, обаче в някакъв момент автопилота му включва, защото усеща може би някакъв страх, че нещо в него може би не е както трябва и като се включи този страх, той спира да те слуша. Да. И... Това е от блокажите, защото ти му обясняваш нещо, обаче казвайки му, че трябва да се предизвика и да направи някаква крачка, да речем, ти като му дадеш тая насока и примерно да речем, айде не си му казал една крачка, ма си му изборил 3 неща, да трябва да направи. Той да речем, първото го е правил вече, обаче второто замръзва и почва да мисли, нали, анализис парализис, както обичам да му казвам, парализира се докато анализира ситуацията и там спира да те слуша, защото той не може да възприеме, че всъщност тая крачка е много лесно примерно да бъде направена или дори предприета, значи ти първо предприемаш нещо и после го правиш. И това обикновено става за част от секундите. Идеята е, че той не може да се представи себе си в дадената ситуация, примерно да отиде да говори с някаква мацка. Което е, да речем, втората стъпка и трета стъпка да отиде да целуне, примерно. Той ще спре за това, че не може да я заговори. Най-големият проблем при повечето хора е, че не могат да заговарят мацките и седат такива и се чудят сега какво да й кажа, трябва ли нещо. Не, отиваш, кажеш, не трябва да й кажеш нещо конкретно, ако искаш да се научиш да си добър в гейма, ако искаш наистина по най-естествения възможен начин да върват нещата, отиваш просто и се представяш. Казваш, аз съм еди, кой си, не го правя това често, но все пак сте много яки мацки, исках да се запозная. Надявам се, имам благословията на твоите приятели, да си говоря с тебе, защото не ми е присъщо, интроверт съм по принцип. Те няма да ти повярват, разбира се, особено е така, ако говориш малко по-открито. Не казвам точно конкретно като мен да говориш, но ако говориш малко по-открито, те няма да ти повярват. И което е плюс за тебе, крайна сметка. Да. Но тя може да възприеме, че си малко по-скромен, нали, затова в един момент може да помислиш, че наистина си притеснил в началото. Но в крайна сметка идеята е да тръгнеш от някъде. Но блокажите идват главно от това, че много раз да разтягам около ми, извинявам се, просто не съм свикнал да говоря пред хора. Когато тръгваш да предприемаш някакво действие, което не ти е присъщо, обикновено се парализираш, защото не знаеш как да постъпиш. Ако си по-аналитичен тип. Ако не си по-аналитичен, ако си човек на действието, ще отидеш да го направиш и не те бе всъщност крайна сметка как ще свършат нещата, просто ще отидеш да го направиш. Дори да те резнат, прощайте, ще ти е след това. Да. Но това е моят отговор на това, защо хората не те слушат по принцип, дори да им дадеш правилния съвет. Ами да, аз съм виждал такива хора, примерно те разбират, окей, трябва да излезна, да се социализирам, да заговарям мацки, излиза и го прави и получава няколко лоши реакции и той вече не може да понесе тия лоши реакции и зарязва всичко и обвинява всичко друго, но не и себе си. Нали? То не, че трябва да обвиняваш нещо или някого, но той просто не може да приеме няколко лоши реакции и се отказва и някакси тук вече на това ниво той не проумява, че тия лоши реакции са нормално нещо, нали, че чувствата, които изпитваш, когато имаш лоши реакции, са нормални. Това е нещо, през което минаваш, нали, и свикваш и не те контролира вече. Нали. Както кажеш, нищо не може да те спре.
Тук, може би, нали, не е лошо да кажа, че аз смятам, ние това сме си оговорили. Не е лошо и да имаш заучени реплики, нали? Дори да имаш някакви готови неща да кажеш. Ако това ще му помогне на човек да излезне и да каже здравей или нещо да направи, защо не? Защото много пъти сме чували, ако използва учени реплики, ти ще си робот. Или си фалшив или някакво. По-добре да съм робот, ама да излезна да направя нещо, отколкото да седя на дивана и да гледам Netflix, как другите заговарят мацки. Не? Нека кажа нещо по този въпрос. Заучените фрази са нещо хубаво само от една гледна точка. Преди са работили, защото когато хората са създавали гейма, примерно като Мистери, като Нил Штраус, когато са изграждали концепцията за гейм, наистина са учили на неща, които от психологията са взели буквално, нали, едно към едно са прилагали, те хора са прилагали някакви неща, са научили всъщност, че, и даже мисля, че много добър пример даваше точно Мистери, как отиват и гледат някакъв чоут, такъв им се струва, нали, супер смешен, обаче отива и го казва, се бати самочувствието, някаква, то дори не е заучена фраза, него му идва отвътре, така е решил, примерно в решил, че това е 10 секунди преди да заговори мацката, решила, че е най-яката фраза, възприел е вътрешно, че това е най-якото нещо, което казва, отива и го казва и мацките се смеят. Имаше една група, нали, за която ти разправях и преди малко, в тази група, като членувах и като излизахме и като правихме гейм с хора, аз можех да съм актьор. Защото на мен ми идва отвътре, аз мислих как да го кажа с по-добро самочувствие, как да изглеждам по-автентичен, като казвам нещо, което по принцип не ми е присъщо. Да. И да видя докъде мога да стигна. Те знаеш какво си казваха, говорих с едно от момчетата. Той ми каза, аз си представям колко е кринч това нещо. И аз не мога да му обясня, защото аз му обяснявам, че мацките харесват кринч, word jokes и такива неща. Особено ако е със самочувствие, както каза ти, много добра вметка направи тук наистина. Важно е с какво самочувствие го каза. Заучените фрази работят само когато са представени. Аз поне заучените фрази, които имам, ги ползвам в този контекст. Казвам го, с едно разказвам виц. Казвам, примерно, някаква мацка, ако те свалях, примерно бих казал това нещо. Отивам и казвам, нали, ако те свалях и ползвах заучени фрази, бих казал нещо такова. Това по някакъв начин оправдава заучените фрази, защото от една страна са смешни, аз обикновено използвам някакви смешни заучени фрази, защото за мен е да кажеш нещо смешно и да накараш мацката да се усмихне е най-хубавия и адекватен начин да стигнеш до сърцето й. Това е моят подход. Някои хора, примерно, се фокусирали на това да са възможно най-автентични. И примерно тя да приеме твоята автентичност, да те хареса за това, което си ти, нали, и да продължат отношенията. Но в крайна сметка всичко работи. Въпросът е как го представяш. Аз затова смятам, че езика на тялото и тия неща са много важни. Както каза ти, fake it till you make it, за някой може да е фейкърско. За мен аз просто имам тия актьорски заложени умения. Мога да кажа като актьор просто да си науча фразите до такава степен, че да го кажа по най-естествения възможен начин, все едно сега съм го родил. И това е напълно естествено за мен. За други хора не е толкова. Има и друг начин, по който според мен може да се използват заучените фрази. Когато си сам, т.е. не си в социална интеракция, ти знаеш кои неща са готини и забавни за тебе. И може да си измислиш някакви неща, които на тебе ти се струват забавни и вече да ги използваш в социална интеракция. Защото тия неща ти не си ги видял, не си ги изкопирал от някъде друго. Защото роботското идва от това, че копираш, че се опитваш да постигнеш някакъв ефект. А когато си казал нещо, което на тебе ти идва отвътре, няма чак такова значение, че си го измислил преди това. Нали? Защото реалността е такава, че когато се учим и си говорим с някоя мацка, понякога забиваме мамка му. Смисъл, свършват ти думите. И ти знаеш в този момент какво би било готино да кажеш. Нали? Ти мога да го измислиш. Просто ти трябва малко повече време. И какво лошо има да имаш една-две реплики, които си ги използвал преди това и ги мяташ, вчера на една друга и казах това, сега ще го кажа същото. Защото вчера ми беше забавно, може би и сега ще ми е забавно. Какво лошо има в това? Абсолютно. Аз, примерно, веднъж някакво рилче видях, супер кринч опенерите. И си викам, това ще е бас якото. Взимам ги тия кринч опенери и отивам да пробвам, да тествам така. Мега такива, как да кажа. Не искам да кажа, че са зле, защото са забавни. На мен ми бяха забавни. Нали, обективно, бяха примерно нещо от сорта на добре, че не сме на бензиностанция. И тя пита, нали, защо?
И усещам, че прехвърчат искри между нас. Значи, Нали? аз ще ти кажа нещо интересно. Ти си този човек, който ми каза, че ако ти го намираш за забавно, М, и тя ще го намери за забавно. Да, Точно това е идеята. В смисъл, ти ако го намираш нещо за забавно, тя наистина ще го намери забавно, защото ти вътрешно вярваш, тя гледа ти дали имаш самочувствие или нямаш самочувствие. Не, това я интересува. да. Независимо какво си казал, както един подкаст, който направих с моя много добър приятел Зико, той говореше точно за това нещо конкретно, как някакви неща казва в пълните прости, пълните глупости на хартия нямат абсолютно никаква стойност, ако ги напишеш, обаче ако го чуеш, нали, как го казва, начин по който го казва и като видиш реакцията на мацката, ти става ясно, примерно това защо работи. В смисъл, контекста на цялото това нещо е следния. Трябва да казваш нещата със самочувствие, не само да ги казваш със самочувствие, просто да не се оставяш примерно на средата да те смачква. Защото винаги ще срещаш съпротива. Повечето хора, които са, особено като им кажеш за пикъпа, те не са много възприемчиви спрямо пикъпа, повечето мъже. Те повечето мъже не обичат и да приемат съвети, ако трябва да сме честни за това нещо, защото всеки си има за компетентен. И мисловната им дейност, която протича в главата им в този момент, той си казва, сега ако трябва да приемам съвет от някакъв, дето тук идва и ми обяснява, да, звучи някакси правдоподобно, обаче аз ако го нямам това вродено в себе си, съответно аз за какво живея на този свят? За какво функционира? Нали, някъде назад в еволюцията трябва да Това пак са такива прегради и нали, подсъзнателни някакви неща, които Блокажи. се включват, блокажи, да. Точно тук идва това, дето казах преди малко, че ти ако вътрешно не си осъзнал, че искаш да се промениш, никой не може да ти помогне. Това е много ми е тъжно, нали, тая реалност. Аз съм Жалост е някъде там. Не съм, понеже аз си вярвам много, но това е баща ми, имам баща, но не е присъствал в живота ми дори. Майка ми е била човека, който е играл едновременно мъжката и женската пола роля в живота ми. Мисля на майка и на баща. Тя ми обяснява как всъщност трябва да си вярвам. Много често ми е казвала как изобщо нищо не трябва да може да ме спре, щом един може, друг може. Някакви такива положителни, ако искаш го наречи утвърждения. Но това ми помогна да си изградя една много стабилна и адекватна ценностна система, която всъщност ми помогна да съм най-добрата версия на себе си. Как съм най-добрата версия на себе си? Правя каквото си искам, без да имам лоши намерения. И в крайна сметка, ако човек не ме е разбрал, което е нормално, дори може да стигнеш до боя и всичко може да стане. Ако човек не те е разбрал, в крайна сметка, наистина той губи. Защото ти ако си автентична версия на себе си, не си някакъв, примерно World of Warcraft играч, дето не е излизал бата от мазето на майка си в последните 10 години и изведнъж излезе и иска да сваля някакви мацки, нормално да го отрежат, но това са типа хора, които обвиняват света около себе си. Аз не обвинявам света около себе си, винаги съм обвинявал себе си. Защо съм обвинявал себе си? Защото е хубаво да търсиш проблема в себе си, не трябва да го търсиш в околните. Понякога има, примерно мацките, в днешно време динамиката е толкова изместена в момента, че ако един човек разбере статистиките и реалността, примерно какво става на Запад, защото това почва да се случва и в България, може да стане, как да кажа, black pillar, да се чувства зле, наистина да не може да преодолее реалността, да я преглътне. Аз затова харесвам филма Матрицата, защото Матрицата това не е Red Pill, което Нео поглъща. Това е най-големия black pill на света, човек. Той го поглъща този black pill, обаче знаеш какво му харесвам на този филм? Както съм го казвал и преди, Нео намира смисъл в новата реалност, която е брутална. Смисъл, някакви машини изтребват хората, убиват. Той намира смисъл в тази реалност и взима правилното решение да се бори за хората. И да до такава степен, че да могат да ги освободят от матрицата. Затова харесвам този филм и затова оттам идва между другото и концепцията за червеното хапче. Това е ясно, да, и за синьото хапче, между другото. И синьото хапче, да. Синьото хапче, връщаш се в Fairy Tale Land, Да. правиш си твоите си неща и вярваш, това са вече хората, които вярват, че всъщност всичко е наред, а то всъщност не е наред. Обаче има нещо интересно, защото в случая червеното хапче му показва каква е реалността, обаче всъщност той научава и, че ако вярва в нещо, то може да е реалност. Тоест, ако ти си вярваш, може да постигнеш всичко едва ли не. Което малко... не бих казал, че малко ми много липсва в Black Pill, според мен. Там вярванията според мен са... Да, ти мога да направиш някакви неща, ама са много лимитирани. Нали? Black Pill е нищо не зависи от мен. Да. Аз съм нисък, примерно 1,60 м или 1,70 м съм, което да, наистина не е от най-приятните неща да си като мъж. Има доста високи мацки, особено в България, наистина. Аз съм бил с гаджета, които са били по-високи от мен. Не е най-приятното нещо, но това не означава, че ти не можеш да се изградиш. Примерно гледах като говорим за рилчета, човек, гледах едно рилче с някаква мацка, отива и чука на някакъв пич, не знам дали е фейк, но ми хареса, много ми изкефи. Чука на вратата на пича
и някакво 2 метра и половина същество седи пред този пич, а той е с някакви гуменки, дето са с токли, не знам как да го нарека, в смисъл с подметка, много висока подметка. Той вика, ако не са, ако виж ми обувките, нали, в смисъл как искаш да вземе, тя трябва да си ходи. Той вика, не, всъщност бих излязъл с теб и много яка интеракция се получи, а мацката наистина беше, имам чувство, че е по-високо от мен, тя беше 2 метра и половина, човек. Такова високо момиче. Трябва да пробваме да излезнем с такива някакви. Човек, аз съм излизал. Въпросът Това е, ще е че много даже ме бяха забавно. снимали веднъж. Ще кажем, ние сме... А ти трудно ще го кажеш, аз мога да кажа, че съм комплексиран от високо. Човек, точно ти не трябва да си комплексиран, брат. Имаш много силен гейм, с тия глупости. Идеята е следната. Аз съм бил с по-високи момичета от мене. Един приятел ме снима как така беше сложил камерата отгоре. Снима как се целувам с нея. Аз съм така човек, не мога да я целуна, разбираш. Аз трябва да я фана врата, да я наклона към мене, човек, защото бяхме в една дискотека, казваше се Jim Beam. Jim Beam едно време беше човек, много беше як. уникално. В смисъл, ние имаме един общ Що го приятел, който затвориха, много бе? често човек. Значи ако гледа собственика на Jim Beam бившето, да го отворят пак. И човек, нали, знаеш стълбите, дето отиваше там надолу за към самия клуб. Защото всеки един клуб в България, нали, в София е някакво подземие по дяволите. Макар че съм бил в клуб, който е в... Вече не го помня много, беше много давно. Но идеята е, че имаше едни стълби, човек. И тя беше застанала една стълба над мен, разбираш ли? Почти метър, почти 1,90 м, аз съм почти 1,90 м и някаква е така, беше, мисля, че с 1 или 2 см по-високо от мен. И аз трябваше да я фана така и се дигам и се опитвам да я целуна, човек, и не мога да я целуна, разбираш. И един приятел беше направил една снимка, аз трябва да я намеря сигурно. Ако я намеря, ще я пусна ето тук. Беше много яка снимка, защото... С замъглени лица само, да не издаваме. Не, ще замъгля лицето, разбира се, обаче ще ме видите как се дъя, така се опитвам да я целуна, човека, не мога. И даже в последствие той го фана този момент, той го фана този момент, обаче аз си накарах в последствие да слезе, защото беше доста неловко, но той ме хвана точно този неловък момент. Сигурно и на момичето не му е лесно, защото да добре, намери някой... Аз това не го разбирам. Ето, висока е, за височина. какво трябва да си обувате бати токчетата, братле, да стават по 2 метра и половина, са, извиняй. Това не го разбирам. В смисъл да отидат с някакви гуменки, нормални токчетата обувки. са секси все пак. Секси са. Да, обаче имат май негативен ефект на краката, на стъпалата. Това е това е друга тема. Да, не е най-естественото. Сега, не знам, не съм жена, не разбирам много. Ако можехме ние да носим, не като да не носят, братле, имах един приятел, дето беше много нисък. И той пича беше с такива платформи, бата. Такива платформи. И ние се бавахме с него, че ако свали едната платформа, братле, се едно падал в втория етаж, разбираш ли? Беше много забавно, но то си му беше комплекс. Обуваше се така, мен ми е се тая човек. В смисъл, ако сигурно ако сложа някакви такива високи обувки, ще станат 2 метра, ама няма смисъл. Просто трябва да се приемем такива, каквито сме. Да, не сме най-доброто сътворение на природата, така да кажем, но за мен е важно да се стремим към това да сме възможно най-автентични. Сега, правилният човек, ако попаднеш на него, ще те приеме, ако не е голяма работа. Точно тук това е целта на цялото, като говорим за автентичност, точно ето това е целта на цялото нещо, защото реално истинската автентичност е нещо много рядко. Защото малко или много всеки има някакви бариери. И когато човек може да постигне по-голяма автентичност, да бъде наистина много автентичен в една интеракция, това е нещо рядко. И жените са склонни да ти простят много неща, ако ти можеш да покажеш това. Ако си повярваш на първо място. Да. Ако наистина си човек със самочувствие, ама истинско самочувствие, което се добива във времето. Дори да използваш патерицата на това да играеш играта по неавтентичен, така да кажем, начин, ами те първа да заучаваш естествения подход и да се стремиш към него и да го спазваш и да мислиш главно за този естествен подход. Това нещо ще те отведе до някакви висоти. В един момент някои хора го казват по този начин. Това в един момент ще станеш пълен фейкър, няма си абсолютно автентичен. Не, напротив, в смисъл това те отвежда до една висота, където ти в крайна сметка взимаш съзнателното решение дали това нещо ти трябва вече или не ти трябва. В крайна сметка не ти трябва. Ето, това е отговора на цялото това нещо, че ти учиш този подход, докато се научиш да заговаряш мацките, минаваш 50-60 момичета, осъзнаваш, че всички са еднакви, стигаш до това, че не ти трябва реално повече и отиваш и просто заговаряш с себати самочувствието. Ако някой ти хареса, просто заговаряш мацката, казваш, дори съм заговарял така, момичета, харесваш ми, искам си говоря с тебе, готино ми е, яко ми е. Предполагам, че можем да намерим някакви допирни точки и можем да си допаднем. Което по никакъв начин не е лошо. Това всъщност е едно от най-хубавите неща и между другото на това учи гейма. Гейма за това го има. Значи, ако ти геймиш, то това по природа не ти е присъщо и не ти е естествено.
Да. Ти затова си тръгнал да се учиш. Точно за това е това, което казах в началото, че трябва да минем през неудобните ситуации. Трябва да минем през ситуациите, в които не знам какво да кажа, притеснявам се и така нататък. Защото ако аз не ги чувствах тия неща, значи щях да съм вече този натурален, нали, автентичен, обаче не съм. Така е реалността. И аз всъщност даже много харесвам всяка една ситуация, в която се притеснявам и ми е кофти и не знам какво да кажа и така нататък, защото знам, че просто това е следващия урок, през който трябва да мина. Нали? И да. И тук това беше много хубаво, дето каза, че трябва време. Защото аз в началото, като почнах и бях тръгнал много като картечница малко. Супер много натисках и видях, че не става така. Не става изведнъж, нали? Колкото и усилия да си дадеш, просто трябва време, защото тия неща трябва да олегнат. Това май беше етапа, дето се запознахме с тебе. Да, точно тогава беше. Но да, просто трябва време, защото това е много важно в процеса. Можеш да поемеш определено количество промяна за даден момент. Нали? Не можеш малко по малко да се промениш, обаче в един момент идва в повече. И аз страшно много съм прегарял, особено последните месеци, понеже наистина много имаш 3 месеца, които всеки ден съм излизал да геймя, да заговарям. По едно време. И после, нали, продължих, нали, с малки паузи, но пак продължих много сериозно. И имаше някакви моменти, в които наистина много бях прегорял, но пак съм благодарен на това, което съм направил, защото, нали, то пак е част от от целия процес, от цялото нещо. И друго мога да добавя, защо също е важно, трябва време, защото в началото, като почнем да излизаме, ние си преодоляваме най-повърхностните блокажи. Да. Примерно да заговоря, да кажа здрасти. И, нали, аз споменах, че в един момент бях стигнал един блокаж, който беше: ти сигурен ли си, че мога да си успешен? Сигурен ли си, нали, не прекаляваш ли малко да си вярваш, че мога да успееш? Нали? И за да стигнеш до този блокаж, трябва време. И тия блокажи, между другото, ще призная, в някакви моменти имах много силни болки. Просто, защото този блокаж, като го усетя в мене, и аз, нали, продължавам. И всяка клетка от тялото ми казва да се откажа и да спра, нали? Обаче аз казвам: не, излезнал съм. Това беше в Турция, като бях в Истанбул. Там между другото, за геймер е доста интересно, доста по-различно е от тук. Жут не съм бил. И там имаше една вечер, се прибирам и седа така, усещаме тук една болка, през цялото тяло, все едно ще ми разкъса гръдния кош. И аз седа и го усещам това и си казвам: паси якото. И се кефа, защото той е, от една страна е кофти и боли, от друга страна си казвам: мамка му, аз минавам през някакви неща, които са важни. Нали? Защото усещам, щом го усещам това нещо, аз не съм направил кой знае какво. Излезнал съм да заговоря няколко момичета, които са ми се сторили готини на главната улица в Истанбул. Тя е една търговска улица, пълна с хора. И преди съм го правил милион пъти. Защо сега толкова ме боли? Защото засягам нещо много надълбоко. Аз така си го обяснявам. И се кефах. Да. В този момент. Да, в Истанбул беше забавно. Мога да разкажа някои промени, които усещам, нали, в последно време, някакви признаци за промени, които съм видял. Гледна точка на подобрение или? Да. Нали, само доста време се занимавам, като цяло виждам, че вървя напред, но напоследък се случиха някои неща, които никога не ми се бяха случвали. Примерно бях в Прага пред един клуб, си говорех с 3 или 4 момичета. Бяхме с един германец, който се запознахме там. И те значи украинки, те не знаят английски. И аз седа там, въобще дори не знам какво правя, там нещо сила. Нямам никаква мисъл в главата. Извадил съм си телефона и ползваме Google Translate и говоря някакви неща на Google Translate. По едно време нещо се завъртях там, не знам, нещо си говоря с германеца, може би. И идва една от момичетата, идва
И аз си мисля, че тръгва да ми казва нещо. Тя какво да ми каже? Тя не знае английски. И усещам, нали, как се надига към мене нещо. И аз си давам ухото, така човек. И усещам устните. Тя според мен искаше да ме целуне. Нали. Обаче аз първо, че не мога да повярвам така от нищото да дойде да иска да ме целуне. Първо. Второ, да, беше ми странно просто. И това за първи път ми се случва. Нали. Имал съм добри интеракции с така нататък, но това нещо, който не знае, но принципно автентичността и въобще, нали, промяната на идентичността, колкото и да е нещо вътре в тебе, то се усеща, то е като аура, нали, усеща се и навънка. Друг пример мога да дам, примерно за първи път бях в самолет, нали, връщах се от едно пътуване, бях до Норвегия и до мене отдясно имаше едно момиче, което аз, нали, сядам си, излита самолета, не бях обърнал внимание и в следващия момент я погледнах и си казвам, тя всъщност това момиче е симпатично, готино, тя тук е до мен, аз мога нещо да завържа някакъв разговор. И седа я гледам така 2-3 пъти, защото да съм сигурен сега да не си хъба усилията, ако не ме кефи. Нещо такова си мислех. И чакам удобния момент. И тя поръчва си кафе и вафлички. И си викаме сега, докато и носят кафето и вафличките, не е най-добро. Чай да ги донесат, там нещо да си пине малко и тогава. И носят вафличките, тя ги отваря и ми предлага вафличка на мене, човек. И аз съм веднага, нали, викаме, това е знак, нали. И си говорихме през цялото време на полета. После слезнахме от самолета и аз, нали, казах чао, ще ходя там при моята група, защото бях с други хора. И нещо вървим с моята група и я гледам тя отсляво на мене, тя не си тръгва, нали, в смисъл, стои и аз викам, добре, аре, сега ще прекарам още и така прекарахме може още час и нещо на летището, общо 2 часа. И беше много готино. Нали? Това никога не ми се е случвало по този начин жена да ме заговори. Нали? А не съм станал по-красив. Нали? Смисъл, нито съм станал по-висок, нито съм станал по-красив, нито нищо. Нали? Ма не, това е нормално. В смисъл, ти ако го излъчваш, как се вика самочувствието, ако вече ти не си имал и намеренията да искаш да говориш с този човек. Да. И в крайна сметка ти като нямаш намеренията, нещо, което засегнах в първи епизод, като почнахме с камерата, нали, в това бъди щупене, че ти трябва да си автентичен, но да не ти пука. Ако си безразличен и не ти пука, колкото си по-дръпнат от човека срещу тебе, толкова повече се получават нещата. Защо се получават нещата? В последния епизод пък, който качих за това как да оптимизира женската хипергамия, говорим точно за това. Защото много хора имат мисконсепшъна, че всъщност те са тези, които трябва да лепат отношенията. Жената е лепилото на отношенията. В смисъл, тя е затова не обича да й решаваш проблемите, просто иска да си излее цялото това нещо и цялото това напрежение, което има, да изслушаш и тя сама стига до заключение. Те просто минават през емоцията първо, докато ако ние минаваме първо през логиката и после през решаваме как ще се чувстваме спрямо цялото това нещо, което сме преживяли, тя минава първо през емоцията, тя първо решава как ще се чувства спрямо цялото това нещо, докато ти обяснява проблема си и в крайна сметка нещата се получават. Да. Съответно, жените са лепилото на отношенията. Ако ти си безразличен и си се представил, дори само като си седял на седалката в самолета, ако си се представил като високостойностен, просто със самото ти излъчване, тя е хлътнала и е решила просто да предприеме крачката, защото това за нея е едно преживяване. Тя е един детектив, който се опитва да разреши загадката, която си ти в крайна сметка. Да. Точно беше... Интересното е, че аз, нали, не съм бил съвсем безразличен. Смисъл, аз си гледам, си казвам, не, това май готино момиче, обаче хем имам някакъв интерес, не? Хем ми е малко се тая. В смисъл, казвам си, мога да я заговоря, мога и да не я заговоря, ма притеснявам се и в главата ми какво като се притеснява, в смисъл голяма работа. И да, има го това точно... Безразличен. Да, хем искаш да направиш нещо, ама хем ти е се тая. Да, в смисъл... Това е sweet spot-а, хора, да. в който най-добре се получават нещата, когато говорите с една мацка, защото ако не ви е се тая, тя ще ви подложи на тест за интерес. Дори да не ви подложи на тест за интерес, в момента в който усети, първо, ако сте неуверени, ако усети неувереността във вас, и второ усети, че вие търсите всъщност нейното внимание и искате тя да ви да обърне това внимание и да станат нещата, тя ще си каже, какво ме занимаваш тук? Смисъл, идеята е да сте достатъчно резервирани. В смисъл, трябва да имаш някаква известна доза резервация. Ако нямаш тази резервация, нещата няма да се получат. Да. Въпросът е, че
извинявай за този дълъг монолог, само оквам. Като има един sweet spot наистина. В смисъл, sweet spot е да имаш 40% интерес прямо нейния 60%. Поне в началото на отношението. Като го имате този интерес, крайна сметка, нещата се получават. Да, аз би го казал, даже не знам дали в проценти, би го казал, кажеш си, това момиче е интересно, може би могло да стане нещо, но усещаш, че не ти зависи бъдещето от това. Просто си такъв детач, как се казва на български? Отдалечен от цялата интеракция. Нещо такова, да. И това нещо, примерно преди години, нали, аз съм го постигал в някакви моменти, но не толкова консистентно. Така. Това ако търсиш резултат. Да. Ако търсиш резултат, ти зависиш от този резултат. Ако не го търсиш, защото в крайна сметка хората трябва да приемете, нали, че нищо не зависи от вас, наистина. Това, което зависи от вас е да следвате нещо, което може да ви отведе до по-големи висоти. Но в крайна сметка не означава това нещо, че нещата ще се провалят задължително, ако пък имате очакване или нямате очакване. В смисъл всъщност е абсолютно без никакво значение. Реално нямаме много голяма доза контрол в това отношение. Повечето хора се опитват да контролират ситуацията. Ако се опитваш да контролираш ситуацията, няма да ти се получи. Ако не се опитваш да контролираш ситуацията, ще се получат нещата. Защо ще ти се получат нещата? Или по-скоро може да не ти се получат, но е голям шанс да ти се получат нещата. Защото нямаш очаквания. Ако ти нямаш очаквания, мацката какво си казва? Той е пичага, като го гледам така, явно е заобиколен от момичета, явно ти по този начин демонстрираш преселекция. Явно е преселектиран този пич. Защо е преселектиран? Защото не ми обръща толкова внимание. Примерно, където в моята държава, като излезе някъде на куп, ми обръщат. Мисля, както казваше един приятел, проклято на красивата жена, е това нещо именно да си красива, да ти казват да във всеки един момент и изведнъж ще се появяваш ти човек и не казваш да. Такъв безразлично се отнасяш. Все ти е тая. Смисъл, кефите да си говориш с нея, но също време не си ниди. Нямаш нуждата от това да си говориш с нея. Ти си говориш с нея, но нямаш нужда да си говориш с нея. Ти показваш привързаност към този човек и това, че ти харесва, си говориш с нея, но не изпитваш нуждата да го правиш. Не изпитвайки нуждата да го правиш, това те отвежда, и това отвежда играта ти до най-голямата висота, която можеш да стигнеш крайна сметка. Това е sweet spot. Между другото, много пък жени си мислят, някой пък не могат да го понесат това, защото имат нуждата от валидацията. Нали? Имат нужда така, реагират и кофти, въпреки че може да те намират за готини и за симпатични, и ти даже беше дал пример отдеве. Нали? Аз мога да ти кажа за една мацка, дето ми реагираше супер кофти. Много кофти, много зле, ама виждам, че показва индикации на интерес. Аз почвам вече, фащам се за главата и викам добре, защото вече тогава играех играта на естествено ниво, не гледах индикации на интерес и такива неща. Интеракцията вървеше много зле. Мисля, на моменти си откликваме, на други моменти гледай си работа. Някакво такова отношение имаш. И аз се изправих, викам, изчакай малко, защото бяхме в една група и отиваха към клуба. Другите викам, искам само да ти кажа нещо. Аз знам, че ти ме харесваш. Просто имаш някакъв блокаж и така и не може да ми го покажеш. Аз също те харесвам. И мисля, че може интеракцията и разговорите ни да текат по малко по-различен начин. Не всеки път да се надхитряваме, кой ще каже, кой ще злепостави другия по малко по-хитър и готин начин, да е забавно, примерно да е един път ще е за моя сметка, един път ще е за твоя сметка. Писано това изобщо не искам такова. Аз знам, че ти ме харесваш и аз те харесвам. Човек, това момиче, като си стреля към мене, като ми удари, ще ми избие зъба, смисъл, като ми удари един език, човек. И беше много забавна история, наистина. Защото просто имахме тази динамика, която беше този witty стайл, нали, дето се надхитряваме, опитваме се да се надиграеме едва ли не, защото сексуалната стратегия на мъжете и на жените е състезателна. Но ако си стиснете ръцете и си кажете и двамата, че се харесвате, той искрен интерес, няма как да се договори, просто нещата оттам, освен да станат, няма как. Тук пак идва, нали, въпроса за автентичността, защото ти си усетил, че има нещо гнило в цялата работа и много хора, примерно, биха си замълчали, ще искат да са любезни и няма да... Обаче ти си казал, факт, майната му на това, има нещо тук, ще си кажа каквото ми е вътре и каквото го чувствам и каквото стане. Аз тогава не бях сигурен, знаеш кое беше най-смешно, защото аз викам, сега ще я тествам. Така, аз ще й приложа шит тест. Ама то не е някакъв особен шит тест, просто си говорех с нея и какво й казвам. Така в един момент реших просто я питам как си. И така седа и почвам да дебна за индикации на интерес. Що за въпрос? Почва си байка косата, разбираш, що за въпрос? Добре съм, как да съм? И после я питах нещо от сорта на... Обичаш да ходиш по такива заведения, където отиваме в момента.
И това пъти тя, ами да, кефи ме такова, ама се дърпа към мене, усещам, че се накланя към мене. И накланяйки се към мене, аз си казвам, дева, две индикации на интерес. Вие ме третата, искам, викам да те погледна в очите, мога да разбера дали ме лъжеш или не. Сега ще се питам 3 въпроса, от които на един искам да ме излъжеш, но 2 искам да ми кажеш истината. И я гледам човек, така докато я гледам, тя бате прави триангулация. Какво е триангулация? В смисъл, те гледа в едното в ляво-дясно око и в устата от време на време. Ако те гледа мацка в устата, това означава, че иска да те целуне, по принцип. Това ми беше третата индикация на интерес и вече като отивахме към клуба, аз тогава и казах така и така, знам, че ме харесваш и аз те харесвам и тогава станаха нещата. Почини ми изби зъб, няма значение. Да. Ама беше много забавно. Другото е такива ситуации, нали, за да настъпиш, да направиш правилното нещо, трябва да си доста безразличен, нали. Да, точно безразличен. Интересно ти е какво се случва, готино ти е, обаче си готов във всеки един момент да кажеш айде чао. Абсолютно, да. Повечето хора не го осъзнават, особено уинмените ти, но по-често отколкото никога те не могат да осъзнаят, примерно когато мацката или жената или нали, изместват динамиката в тяхна полза. Когато се опитват да изместят динамиката в тяхна полза, обикновено са тип момичета, които се опитват, са излезнали само заради самата валидация. Тя дори да има искрен интерес към теб, ще гледа как се гърчиш, докато се опитваш да се представиш в най-добрата си възможна светлина. И това не е лошо, в смисъл има момичета, които го правят това, просто са заседнали в фазата, трябва да шит тествам абсолютно всеки, трябва да е някакъв мега exceptional, за да искам да му пусна. В смисъл, трябва да има невероятно привличане. Може да има наистина невероятно привличане. Проблема с това е, че първо, те искрените намерения може да ги има, но може да не ги видите в крайна сметка, защото може би или не търсите индикации на интерес, или мацката просто си е казала, днес ще излезе само да се валидирам, да се почувствам аз добре, защото валидацията, какво е валидацията за една жена? Това е задействана хипергамия, в която тя търси непрекъснато най-добрия вариант до нея. Какво означава най-добрия вариант до нея? В смисъл този, който е най-хитър, най-готин, най-добре изглеждаш, най-много пари. Обаче тя не иска да го знае това, тя иска да го разгадае това като загадка. И ти ако преследваш по правилния начин и си правилният човек, който в крайна сметка преследва това момиче, и го правиш по правилния начин, хитър си, готин си, изказваш се адекватно, това момиче ще разбере, че всъщност ти си да shit и никой не може да ти стъпи на малкия пръст и ще ти пусне. Но трябва да си правилен човек, трябва да оптимизираш хипергамията така, че да работи в твоя полза, а именно как става това? С безразличие. Трябва да си безразличен към ситуацията. Ако ти те поставя под шит тестове, защото тя ще тества нивото на интерес постоянно, ако тя те поставя в някакви шит тестове и в такива ситуации, примерно шит тест за конгруентност, да речем, който пак е шит тест за интерес, тя иска да тества нивото на интерес и ако ти каже, примерно, тази риза не ме кефи, как ти стои? Но си дебел в нея, ти ще кажеш, окей. И продължава да си говориш. По този начин можеш да минеш този тип шит тест. Крайна сметка можеш да го минеш по този начин. Идеята е да си безразличен. Ако ти си безразличен, тя каже, той е безразличен. Защо е безразличен по дяволите? Повечето момчета, които срещам, не са безразлични. Той, за да е безразличен, явно му връзва достатъчно момичета и може би някои от тях са по-висок калибър от това, което съм аз, за да ми реагира така. Но все пак той е намерил някакъв интерес в мен. Аз го черпих кафе преди малко. Защо почерпат този човек кафе? Защото явно има нещо специално в него, което аз в момента не мога да разгадая и не мога да разбера какво е. Затова ще продължа още няколко пъти да го тествам, който е най-големия дисреспект и неуважение, на което една мацка може да ви постави. Но това е единствения начин тя да тества вие дали сте тази автентична версия на себе си, за която се представяте. В крайна сметка не с всяк е било писано да стане. Дори да има привличане, дори и много неща да ги има. Аз много пъти съм си казал, усилието не си заслужава и просто си тръгвам и спирам, нали? Случва ли ти се да те гони мацка, като си просто си казва, дева не си заслужава, тръгна си и в един момент тича след тебе? Не, чак. Мен ми се случи веднъж. Човек, защото става много як разговор и в един момент ти не можеш да ги разбереш. Те седят такива и в един момент ти показва положителен език на тялото, гледа към тебе, иска да те пипате, задават ти някакви въпроси и в един момент, окей, се тая. И е така, back and forth няколко пъти, аз си казах, бата няма смисъл и такъв си тръгвам, викам, отивам да ям чао момичета. И гледаш как ходят след мен, аз викам, вие ли ще ядете? Не, просто се зачуихме, що си тръгна. Нали, просто има ситуации, в които няма да усетите конкретно какво се случва, няма да разберете примерно на базата на индикациите интерес. Затова аз винаги съм казал, получите ли 5 индикации на интерес, това да си вайка косата, да се почесва по ръката, да ви пипа, да ви задава въпроси, да ви се смее на шките. Това са примерно най-адекватните индикации на интерес, които може да получите, за да целунете мацката. И тогава ви е напълно позволено. Какво е най-лошото нещо, което може да каже? Да се дръпне или да каже не. Това не трябва да ви спира. Но ето, примерно, един начин, по който може да познаете, примерно, едно момиче дали ви харесва или не. Един от най-силните индикации на интереси, който съм получавал аз, е да
нарушава пространството между нея. Си разкопчава копче, примерно ако седите, примерно да речем на кафе и маха някакви предмети пред вас, само и само да може да се подпре така, да те слуша, примерно, да ви разкажеш някаква готина история. Това са много силни индикации на интерес и може би е хубаво тези от вас, които не знаете всъщност дали една мацка ви харесва или не, да следите точно за този тип индикации на интереси. Аз съм забелязал понякога, като заговоря навън, или може би ако си говоря с момиче, с което ходим, усещам в някакъв момент как тялото й все едно се залепва за моето, нали? И все едно я дърпаш като магнит малко. Това е също. Особено ако си Нали, вярваш, това винаги става. Да. И тия неща, те не ги правят нарочно. Нали? То става някакси... На базата на усещане. Да. Абсолютно. Не винаги можеш да тръгнеш от... По-често отколкото никога хора, които започват тепърва в играта, тръгват от неавтентичното. Именно изучават някакви подходи, какво да кажат, как да го кажат, какъв да им езика на тялото и такива неща. Това е напълно нормално. Това не означава, че в един момент няма да станете автентичен. Въпросът е да давате газ до край, пък докъдето стигнете в крайна сметка. В смисъл, един живот живеем, ако не опитаме всичко, как се казва. Така казах на една мацка, защото ми вика, не си мой тип. Аз викам, и ти така, ама майка ми винаги ми е казала, че трябва да опитам от всичко, така че... Така че да. Нали, като финал, да кажа защо автентичността е толкова важна, поне за мен е, може би, най-важното, не съм сигурен, е защото вървейки в тая посока, всичко почва да става все по-лесно и по-лесно и ти е просто в твоята природа. А това е аспект от живота, който е важен. Все пак да имаш адекватни отношения с срещу положния пол. Едно от най-важните неща, нали, което всеки от нас иска да знае, да се научи, ако може да върви възможно най-лесно. Да, и просто си кажеш, защо не? Защо да не съм този човек? Нали? Що трябва да ги мисля тия неща и да полагам усилия? Ето това са положителни утвърждения. Да. И просто виждаш как постепенно вече в един момент така се получава, че дори да не го искаш, то се получава. Нали, получаваш привличане и внимание и така нататък. Това е финалната фаза. В такъв случай, да, наистина доста говорихме. Нека ти благодаря за твоето участие. Мерси, надявам се пак да ми гостуваш. Благодаря ви, че останахте до край. За тези, които сте останали до край, абонирайте се за канала ни и please like and subscribe. Влезнете в уебсайта, който ще дам ето тук. И да, благодаря за вашето присъствие. Всичко добро пожелавам.